И здравейте, готини пичове, аз съм готиния пич и това е третия клип на Калинката учене като рак. Ако не сте се абонирали за канала ми, абонирайте се, харесайте видеото, те няма да изпускате бъдещи видеа на всякакви игри. Да, аз съм готиния пич и ще играем Калинката и черния котарак с черния котарак. О, то спах, то злодей. Египнинерския бог. И пак съм да не Калинката и черния котарак. Може да ги унищожавам. Трябва да се справим с този злодей. Готово. Минахме го. 3 звезди, добре. Тук. О, сега Маринет. Не Маринет. Ейдриан. Да, Ейдриан е черния котарак, Маринет е Калинката. И детско е много странно, като малко го гледа пак. И ударих се. Имам тези. Пеперуди. Много подарък. Те пък за какво са тези подаръци? Сирене, френско сирене. Ние сега сме в Париж, те са парижани тези. Те са французи. Ако сте били във Франция, пишете в коментарите. И съветите. Не мога да използвам тези. Сте ли във Франция или с яри сирене? Напишете долу в коментарите, готини пичове. Много се радвам да напишете нещо, ако мислите за играта. Пак се ударих. Мисля, че тук този път да вече да стигна до края. Как ще застигна? Нищо готини пичове. Плак, то се казва плак. Това колами. Ето ще има пази. Дайх се. Хайде пак много нищо. И съм това детството. Това е Калинката черния котарак. Разбира се, има техната песен. Нямахме го. Събрахме много пари. Много от тези какви са тези. И извинете за това, имаш малко прекъсване.
Взете просто натиснах там копчето там за бутона. Ай, как се ударих! Не съм добър на тази игра. За какво сте искате я да ви какво да... Дай ми тук да имам камера. Не. То се видяло. Да, ще включам видео, клип, играта. Ако абонирайте се, харесайте видеото, ако сте нови в канала, абонирайте се, за да не изпускате бъдещите видеа. Аз бях готиния пич, вие сте моите готини пич. Пичове, чао и се видим скоро. Се видим пак, се видим.